Здравословното хранене е балансиран прием на храни от различните групи продукти. То представлява балансирана диета, включваща белтъчини, въглехидрати, мазнини, витамини, минерални вещества в качествено и количествено съотношение, съответстващо на възрастта, пола и физическото състояние на организма. Всичко това, съчетано с редовни физически упражнения, гарантират отлично здраве и активно дълголетие, смятат лекарите. Попитахме специалистите, храни ли се българинът здравословно и скъпо удоволствие ли е това? Българина винаги почва с най-голямата грешка, не си регулира правилния модел на хранене, смисъл не се храни 3 или 4 пъти още по-добре. Подценява закуската, надценява вечерята, която е основното хранене. В вечерното прехранване, вместо да донесе полза за организма, повечето му вреди, защото тази храна, приета в големи количества, не може да се преработи по най-добрия начин и на нас вреди, на сърдечно-съдовата, на храносмилателната, на всички системи. Българина по принцип предпочита, за съжаление, по-евтини въглехидратните храни. А скъпите, по-скъпите храни, които са на белтъчна основа, на пълноценен белтък, са до голяма степен така невъзможни да се ползват в ежедневието от българина поради финансови причини, разбира се. Здравословното хранене еквивалент ли е на скъпи стоки? Не винаги, разбира се. Не значи, че човек да се храни здравословно, трябва изключително много пари да хвърля за това нещо. Може с деца вика с по-малко стреса да се храни здравословно, примерно от животинските продукти. Така най-полезни е млякото, млечните изделия, които са достъпни, не са толкова скъпи. Рибата също е един продукт, който се подценява от българина, който е много по-полезен даже от месото. Така че съчетан с останалите растителни продукти, няма да натовари бюджета на едно семейство и на даден човек, нали? Колкото всеки мисли, че за да се храни здравословно, но трябва едва ли не, заплатите няма да му стигнат на един човек и на семейството като цяло. Здравословното хранене е част от възпитанието ли? Разбира се. Ние искаме сега да въведем още в ранна училищна възраст да се обучава децата, да знаят какво е това здравословно хранене, как трябва да го прилагат и до голяма степен даже да обучават родителите си за здравословно хранене. И вече имаме големи успехи в това отношение, да знаете. Много са факторите, които влияят при изграждането на един правилен и здравословен хранителен режим. Те се формират още в майчената утроба и са част от възпитанието на децата. Хранителните навици и хранителното поведение на децата се формират в семейството. Важно е родителите, семейната среда, начина на хранене на семейството и съответно в последващите години всички, които се грижат за отглеждане на детето, детските заведения, детски ясли, детски градини, училища, средата, в която те израстват и информацията, която получават. Процесът е дълъг, трябва системна работа и съответно поднасяне на подходяща информация в подходящата възраст, създаване на хранителни навици, които да продължат във времето и в по-възрастните етапи от живота, защото през последните години много проучвания доказват изключително важната роля на храненето като фактор за определяне на някои заболявания в по-късна възраст. Включително през последните години изключително много се работи за връзката между храненето на бременната жена, развитието на плода и някои предпоставки за в по-късна възраст за развитие на заболявания, свързани с неправилни хранения по време на цялата бременност и след това след раждане на детето. С здравословното хранене и здравословния начин на живот сред приоритетите в държавната политика ли? От доста години имаме много законодателни документи. Ние разработихме пакет от законодателни документи като част от Националния план за действие по храни и хранене. В 2008 година стартирахме с разработване на препоръки за здравословно хранене на всички групи от населението, като започваме от бременната жена и през всички възрастови групи има специфични препоръки за хранене, които определят и хранителния избор и поведение на нашите деца. На база на тези препоръки и на база на препоръчителните стойности за хранителен прием на енергия и хранителни вещества за различните възрастови групи,
успяхме да направим един пакет от законодателни документи, които регулират храненето на децата в детски ясли, в детски градини и в училище. В момента храненето е доста съществена част от Националната програма за превенция на хроничните заболявания, която работи с 4 рискови фактори. Това е хранене, физическа активност, употреба на алкохол и тютюнопушене и 4 социално значими заболявания – сърдечно-съдови, диабет, злокачествени и хронична белодробна болест. Така че всички дейности, които са насочени в тази програма и тя от 2014 до 2020 година, започват отново от бременната жена, свързани са с повишаване на информираност, изграждане на капацитет сред лекари и хора, които се грижат за хранене на всички в страната, съответно изграждане на система, която да подкрепя както училищната, така и семейната среда при развитие на нашите деца и създаване на едно хранително поведение, което да бъде здравословно и което да се използва и след това в по-късни етапи от живота на децата. Неправилното хранене може да доведе до понижен имунитет и редица заболявания, които са със сериозни социални и психологически измерения и засягат почти всички възрастови и социално-икономически групи. Храненето в детството е много важно, защото създава основите на един хранителен модел, който може да остане за цял живот. Така че родителите трябва да се интересуват от проблемите на храненето, от принципите и кое е най-важното за храненето в детството. Храненето започва от раждането на детето. Първо и основно е, ако може майката да кърми, това е най-възможно добрия начин на храненето на бебето. Да кърми колкото възможно по-дълго, но след кое, като навърши детенцето 4 месеца до 6 месечна възраст, трябва в зависимост от неговото развитие да започне допълнително да се захранва храни, които допълват кърмата. Ако майката, разбира се, не може да кърми, трябва да се взима единствената алтернатива. Това са млеката за кърмачета. И така, след кърменето започва захранването. Това е един много важен период. Първо е важно да се започне на време, да се започне, ако майката кърми, с храна, която е богата на желязо, защото основната причина да се започне в определен период да захранва бебето, това е изчерпване на запаси от желязо в негов организъм и риска от желязодефицит на анемия. Така че, ако майката кърми, трябва да се започне с храна богата на желязо. Оттам нататък постепенно всички храни да се въвеждат в малки количества, постепенно да се обогатява храната на детето. Сега един от новите аспекти на хранене е, че храни, които имат алергенен потенциал, могат да бъдат въвеждани постепенно още през възрастта на 6-12 месеца. Те храни, защото има периоди, в които растежа на детето намалява и това означава, че той няма да има апетит, но не бива да се остава, разбира се, и да гладува, не бива да се насилва. Едно разнообразно хранене без да се ограничава детето, особено от плодове, от зеленчуци. Млякото и млечните продукти са много важни. Рибата трябва постепенно дичицата така да резистират, но обикновено, когато тя се поднесе с един любим зеленчук, с храна, която детето предпочита, рибата се приема, тя е много важна за тъй нареченото когнитивно развитие, т.е. развитието на умствения потенциал на детето, за неговото внимание, памет, концентрация. Месото също трябва да се включи, в никакъв случай, ако родителите са вегетарианци, не трябва да настоява детето да спазва вегетарианска диета, защото месото е най-добрия източник на лесно усвоимо желязо. Така че никакви екстремни диети, никакво прекомерно хранене, но едно достатъчно балансирано и разнообразно хранене. Трябва да се има предвид, че още от най-ранна детска възраст в България вече наднорменото тегло става проблем. Около 14% от децата на една годинка вече са с наднормено тегло, от тях около 4% са с затлъстяване, така че пухкавите бебета наистина са красиви и приятни, но трябва да се следи заедно с педиатрите теглото на детето, неговия ръст съответно за теглото, което означава пък, че детето расте нормално.
редовни грижи, редовни консултации и повече информираност, за да растат децата здрави. Какви са основните хранителни принципи, които трябва да бъдат възпитани у децата? Не бива да се прекалява с сладки храни. Децата, разбира се, имат предпочитания към сладкия вкус. Той е почти закодиран, защото кърмата е сладка, но не бива да се дават на децата храни, които не носят нищо друго, освен енергия, както това са сладките храни, безалкохолните напитки, в никакъв случай не бива да са част от храненето на децата. Също така солетки, различни снаксове и така нататък. Ако това стане част от храненето на децата, особено в ранна детска възраст, това остава наистина като модел на хранене и децата са реално с наднормено тегло, но те могат да бъдат с дефицити, защото те не приемат достатъчно витамини, достатъчно минерални вещества, достатъчно белтък. Съветите на специалистите започват с информация за най-важното хранене на деня – закуската. Ето и някой от развенчаните митове. Добре е да има закуска, която да бъде абсолютно здравословна и се използва деня, за да се напомни на хората, че сока, който много от хората пият за закуска, натуралния, дори и фреш, съдържа много калории и че само 150 мл от него съдържат 15 грама въглехидрат, което е равно на една порция въглехидрат. И че предпочитаните от много хора зърнени закуски, всъщност много често съдържат много захар и е по-добре да бъдат заменени с нещо по-здравословно, което да пази пълен стомаха поне до обяд. Какво бихте препоръчали като специалист? Това зависи преди всичко от хранителните предпочитания на хората според мястото, където живеят. За нашата страна две препечени филийки с някакъв животински продукт, да кажем тъничко парченце, сирене и чай без захар, това е може би най-доброто за нашата страна. Разбира се, може ли да си сложи? Да, може, но винаги когато има животински продукти, трябва да се има предвид, че те са по-калорични, отколкото растителните продукти. Следователно, или дозата трябва да бъде по-малка, или съчетанието трябва да се избягва. Например, дебело намазана с масло филия с парче кашкавал отгоре има почти 4 пъти повече калории, отколкото филийка намазана само с масло и то не много изобилно. Количествата калории и начинът по който си ги набавя човек са индивидуални за всеки организъм, обясняват лекарите. Известно е, че захарта и солта се задържат в най-различни храни, затова трябва да внимаваме. Преди се шегуваха хората, че дозата по отношение на алкохола за хората е абсолютно различна. Мога да кажа, че за храненето е точно така. Няма такова понятие като нормално за всеки човек. Първо, физиологично има разлика. Има хора, които са устроени така, като метаболизъм, като изграждане на мускулатурата и масната тъкан в ранното детство, че могат да поемат повече калории, но да кажем, ако настъпи значителна промяна в техния живот, например заседяване, във връзка с порастване, работа, която е предимно седяща, може да се стигне до там, че те да започнат също да пълнеят в по-късна възраст. Други пък, които от малки са по-пълни, имат нужда от по-малко калории, т.е. абсолютно различно е. Захар получаваме от най-различни източници. Плодовете, които непрекъснато промовираме в диетата на съвременните хора, са също източник на захар, само че в по-малки количества, отколкото ако я получим в продукти, които са обработени. Поради тази причина, правилото, което всеки човек може да спазва, е много просто. Нормалното за него хранене е това, с което той поддържа здравословно тегло и може да се движи в рамките на препоръката, която за възрастните хора е минимум 1 час на ден движение. А ако това не може да се осигури, поне половин час ходене с бързи темпове. Захарта е навсякъде. Сол и захар има абсолютно навсякъде. Просто мерки за тяхното ограничаване, каквито всеки може да вземе, са препоръчителни. Как да ги ограничим?
първо трябва да се използват всички дребни трикове, които незабележимо намаляват захарта. Например, току-що споменах натуралните сокове. Дори 100% натурални, дори и фреш, те внасят почти само захар. Ако се изеде плода, вътре има фибри, вътре има усилия за сдъвкване и усилия за работа от червата, които хабят калории. Когато се изпие, това е само захар, вкус и витамин. А в купените и витамините даже са под въпрос. Да не забравяме специфичната категория компот, която все още съществува за българското население. Тук при нас идват деца, които вместо вода изпиват по 1-2 компота на ден. Припомням, компотите се правят с 5 до 7 лъжици захар, освен плода, който е вътре вложен в тях. Друго там няма, само вкус и захар. Млеката за пиене почти винаги са подсладени. Ако човек избягва тези неща, например, премине само на вода като питие за деня и в много редки случаи с изключения, които могат да бъдат и подсладени напитки, но всъщност те не бива да бъдат редовни, защото променят вкуса на човека и желанието му за сладко. Ако вместо тях се ядат цели плодове и зеленчуци, дори с това ние махаме едни 300-800 килокалории от дневния си прием. И това дава възможност за парче шоколад, който също е много калоричен, но проблема е, че в съвременното ни ежедневие няма как да избегнем абсолютно всичко. И ако трябва да говорим за това, кое е най-насищащо, най-намаляващо желанието за още, и най-приемливо това е наистина малко парче шоколад за предпочитане по-черен, защото вкуса не е толкова сладък. Хората, въобще бозайници, но най-вече хората, имаме едно ужасно свойство и това е бързото пристрастяване към вкусовете, които са ни приятни. А приятните вкусове обикновено са сладките. Така че поднасенето непрекъснато, ако детето е малко, например, и всеки ден се слага десерт на масата и се сервира сок вместо вода, почти е невъзможно след 5-6 годишна възраст да го отучиш от това. Трябва да порасне, да вземе активно своето решение и едва тогава да стигне до някакъв извод и се стига обикновено до драстични неща. Много важен за децата е примерът на родителите. Както споменахме по-рано, здравословното хранене е част от възпитанието на подрастващите. Добре е да възпитаваме децата от мънички, да могат да първо да имат чувство за ситост, т.е. никога да не ги насилваме, особено във възрастта до 3-4 години. Порцията трябва да бъде съобразена с възрастта и да няма насилване, ако детето не иска да я изеде. Второ, да им поднасяме здравословни храни, но също и да даваме пример. Няма как мама и тати да седнат с по 300 мл фрешна закуска на детето да се даде вода, примерно. Давам здравословен пример, нали? Не искам да говоря за по-драстични неща. Това е много важно за децата и също така упорито да се поднасят храни, които не са толкова привлекателни по вкус. Една сурова пиперка и един морков не са никак привлекателни по вкус за едно 3-годишно дете. Те нито го засищат, нито имат сладък вкус, трудно се дъвчат, не са лесни за усвояване и на всичкото отгоре цветовете понякога плашат малките деца. Но упоритото поднасене, личния пример, какво означава това? Всеки път, когато седнат на вечер, има салата за мама, тати и за детето. И детето не се насилва, но с личен пример и постоянно поднасене, то привиква. Ако опита 1-2 пъти, към тези храни също има пристрастяване. Вие знаете, че салатите не са лоша храна и много от хората ги обичат, но трябва да са възпитани да се хранят. Добрата храна е най-ефикасната профилактика за човека. Чрез усвояването на разнообразни хранителни вещества, организмите ни получават необходимите за правилното им функциониране елементи. В ежедневието си правим множество избори – животинска или растителна храна, етно или национална кухня, сладко или солено. Всъщност, коя храна е полезна и кой хранителен режим е правилен? Колко е ново схващането за профилактика чрез правилно хранене? Не бих казала, че е изключително ново това схващане, защото винаги се е знаело, че добре нахранените индивиди имат по-нисък риск за инфекции.
Саем с това трябва да обърне внимание, че през последните 15-20 години в световните болници, в Европа, в западния свят, не случайно има диетолози и нутриционисти, които много внимателно оглеждат храненето на хоспитализираните пациенти, дават своите препоръки, защото се знае, че тези от тях, които имат един добър нутритивен статус, имат едно здравословно хранене, имат по-кратък престой в болницата, имат по-малко осложнения, по-малко инфекции, така че това като цяло намалява и разходите на съответната болница. Така че да, не е ново схващане, но много се работи в тази област през последните 15-20 години. Без какво не може човешкият организъм? От какво не трябва да се лишаваме? От нищо не трябва да се лишаваме и всъщност аспектът на здравословното хранене е такъв, че то трябва да бъде изключително разнообразно, трябва да има както макронутриенти, белтъчини, въглехидрати и мазнини, така и микронутриенти, витамини, минерали, макроелементи и други, които всъщност са важни за едно нормално функциониране на организма. Така че здравословното хранене е едно разнообразно хранене. Това ли е правилният хранителен режим? Хранителният режим е свързан не само с разнообразното хранене, то е свързан и с броя приеми за деня. За да бъде едно хранене здравословно, човек трябва да се храни най-малко 3 пъти на ден. Препоръчителният режим вече е 4-5 кратен. И понякога така съм малко изненадана, когато родители, идвайки в кабинета ми, питат кога 5-кратният режим на хранене на моето дете трябва да стане 2-кратен или 3-кратен. И моя отговор е никога. Какъв е начинът да формираме от децата желание за правилен хранителен режим и как да ги ограничим от всички тези приятни, но не до там полезни, бързи храни? Формирането на правилен хранителен режим е един изключително дълъг процес и ако ние искаме да въздействаме на децата си, на първо място трябва да възпитаваме самите себе си. Защото независимо от словесните така препоръки, които отправяме към децата си, те имитират и следват нашия режим на хранене, режим на живот. Така че би било редно ние сами себе си да обучаваме. Много често родители споделят, че видиш ли всички родители позволяват, затова и те самите позволяват на своето дете да консумира по-голямо количество от така наречената бокучава храна. Junk food е английският термин за това. Една от причините е действително, че другите деца и другите семейства вероятно го правят по този начин. Другата причина е изключително многото реклами, които има по телевизията и в интернет за така наречените здравословни десертчета, сладки храни, които сигурно имат своя благотворен ефект и върху имунитета на детето. Това обаче не е така. Като за всяко едно нещо, въпрос на доза е консумацията на подобни за нас отровни храни. Така че да, има родители, които казват, давам на детето си всичко това, защото вижда от другите деца, но има други родители, които са по-здравосмислящите според мен, които се стараят по всякакъв начин да ограничат приема на съответни боклучави храни. Наистина не е необходимо да се изпада в крайности и да се забранява тотално приема на подобни храни, защото детето живее в една социална среда, за която трябва да се адаптира, но според нас здравословния начин на хранене предполага не повече от еднократен прием на деня на съответните боклучави изделия. А какво бихте посъветвали веганите или вегетарианците, които се лишават от белтъчини, от прием на месо? Благодаря ви за този въпрос. Все повече хора в нашата страна и в света са склонни към вегетарианство и веганство. Знаем, че има разлика между двата алтернативни начина на хранене, докато при вегетарианството обичайно хората приемат и млечни продукти, яйца, някои от тях дори приемат риба, при веганите всякаква животинска храна е забранена. Започвайки от това, че майки, които кърмят своите деца, не би било редно да бъдат вегани, затова защото децата им не получават достатъчно количество витамин B12 и омега-3 мастни киселини, минавайки през концепцията на Европейското дружество по детска гастроентерология и хранене, която твърди, че деца на възраст от 0 до 3 години по никакъв начин не трябва да бъдат вегани, трябва да изтъкнем значението все пак на животинските мазнини и белтъчини за развитието на мозъка, за развитието на имунитета и за развитието на зрението на тези деца. Така че нашата препоръка е да бъдем особено внимателни в случаите, в които имаме семейства с деца вегани.
те трябва да приемат допълнително някои микронутриенти, ако семейството са чак толкова крайни да подлагат децата си на такова алтернативно хранене. Както казах, рисковите нутриенти са витамин B12, омега-3 мастни киселини и цинк. Имат огромно значение за добрия метаболизъм и доброто израстване на децата. Убедена съм, че много семейства, които практикуват алтернативно хранене, вегетарианство и веганство, имат много познания по отношение на това как да съчетават храните, за да не излагат на риск себе си и децата си в тяхното развитие, но все пак обръщам внимание, че подобно хранене трябва да бъде водено и от диетолог или поне да имат консултация от специалист, който да огледа това хранене специално за детска възраст.